И какво става, хора? Аз съм Пертългад и това е сервера Elifcraft. Тук са хейтонера и другия хелпър. Здравейте. Каки? И сервера е нов. Само 4 човека сме, защото е пуснат от един ден и още не е чак толкова известен. Ето го спална. Тук ендер често има. Така как изглежда от високо. Тук всички бойни снаряжения. Енчантър има. Така енда. Той не е чак толкова направен още. Някаква къщичка и много яка, защото аз съм я правил. Тук е кула, някаква супер тъпа, някаква къща, където много макефи, дупки, една дупка. Ето го Lord Force. Сега няма го махам. Може да се дълъг по 8 такива купчица. В купчица ги казвам. 8 стаи. Lord Info. Тук е инфото, правила. Тук можете да си закупите Холмс милион, 6 лева. Също можете да си закупите защитен чест 2,40. Тук ето ви цените. по Enchant Sword 2,40, по Enchant Armor 6, крика, брадва, лопата и всички енчанти в тях 2,40, Full Bow 1,20, тук ранковете не са там, сте са газил, Legendary 2,40, Гладиатор 4,80 и Pepe Master 6 лева. Lord 6, да ви покажа тук честовете. Ето какво представлява един честрум, който само ако си го купиш, само ти можеш да си го отваряш и админа. Но админа някаква да бърка, защото си има геймод. Други ларпове имаше. Ларп, Рейд. Нещо заби. Ларп. Няма никакъв лак, тук задължително си снимайте клиповете преди когато разменяте, защото може да има някакви такива мишки, които не играят честно и ще ви вземат айтемите, а вие нищо няма да получите, затова снимайте и го пратите на нашия скайп PP Elite нещо си. Какво ще го напиша в описанието, IP-то също ще бъде в описанието и заглавието. Що ни говори тя? Ларпове. Ларп шоп. Омага, не знае, че има шоп. Тук още като гледаме да звучим, да си купим малко даймът. Така, и ги изпълним. Кажи ти на бокс. Така. Друго някакво казвам, това беше... кажи ти чао поне. Чао, довиждане, до скоро.